А добре, какво те попита преди това? Ти нещо на, по темата попита ли те, примерно? За какво те питаш? Сега, Димитров ми каза, че тя искала това с Димитров го изстри. Добре, няма значение. Как го изстри? Господин Хикс ми каза, че тя иска да напише една статия за изложбата ми. Дали ми телефона, аз се обадих. Хубава грозница. Ама какво от... нещо, дефекти в лицето не, или пъпки ли? Не, не. Просто хубава мръсница. Нека с... така. Ами, хубава. Ама хубаво да кажем устните и някакви бяха такива пълни или не. Хилава. Хилава, да. Хилава. Ага. И не, не висока. Хилава и не висока. Така, с добре оформен задник. Хилава, но не грозно. Грозна хилава. Приятно хилава. Беше много лека. Как лека? Това лятото е било така. Лека беше просто, като аз тото я бях прав. И какво става по-нататък? И отиваме в ателието, за да ми вземе интервю. Нищо повече. Тя дори ме предложи да... Всъщност тя ми каза, където искам там да таковам, аз не предложи в кафе някъде да отидем, защото нали все пак тя ще ме записва, аз говоря. Ако отидем в кафе, не се притеснявам. По-удобно, верно. И в ателието. И отидахме там и седнахме един срещу друг. Тя включи къщофона си, зададе ми, почна ми задава въпроси и на... Абе, само след 5 минути... Да, затълка съм. Само след 5 минути стана, дойде при мене... Ма каза нещо или не каза? Само след 5 минути каза, че никога не го е правил, но сега ще го направи. Това нещо. По този начин. И стана и дойде при мен и си вдигна мръсната къса пола и ми седна на хуя. Ами добре, ти си бил с панталон, не е така. Е, аз бях с панталон, но просто го описвам за... Описвам го, се може по-живописно. Дойде и ми седна в скута. Ама худе, ти все пак очакваш ли, че го направи, докато го казваш? Примерно казва, аз никога не съм го правил, ама сега ще го направя за пръв път. Ти по този момент... начин. Да, в този момент да кажем, усети ли, че може точно това да направи или не? По-скоро усетих, ама по-скоро усетих го като нещо дълбоко в мен, като... Че ще направи нещо подобно, усетих, обаче не да, очакваш. Усетих, че ще направи нещо подобно и то го усетих по-скоро с подсъзнанието си, не с съзнанието си. Може би, защото подсъзнанието ми... Може би, защото съзнанието ми е било заангажирано с визията за това как ще го вкарам, какво бих и направил. И то заето с това е препращало на подсъзнанието. И когато тя каза това и стана и тръгна към мен, то ми е изпратило пък това усещане, че нещо се случи. Но не съм очаквал точно това да се случи. Очаквах, може би, да дойде при мен и някакъв такъв изблик на някаква така... Чисто и просто някаква интелектуална възбуда да дойде да ме прегърне и да ме целуни, или пък да дойде и да ме погали, или пък да дойде по-близо до мен, за да ми зададе някакви по-странни въпроси, или интимни, или по-странни. А тя дойде, показа си путката и ми седна на хуя. А ти по-късигащи ли беше, или как? Не, аз бях с дънки, беше зима. Зима, а тя по-къса пола. Да, беше с палто. Беше с дълго... кожено палто. Скъпо кожено дълго палто. А, стига. И с къса пола удобно. Тя дойде облечена като за... ебане, бе. Тя дойде облечена като за ебане. С високи токове, с не с чорапогажника, с чорапи. До тук с ластик такъв. Ама тя те е видяла преди това и може би те е била... Не ме е видяла, среща ни беше на графа и оттам отидахме в ателието. И какво стана после? Това стана за половин час, бе. Може
малко за 40 минути. И добре, като ти седна отгоре, тя ли те разкопча панталона, ли ти е избързва? И като ми седна отгоре, тя ме засмука. И аз тогава станах и смъкнах бикините и събух гащите и го вкарах в путката и почнах да я нося из стаята. И да я блъскам главата по стените. А тя викаше ли? Що не? Не, тя викаше, чукай ме. Ами, не, не вярвам. Когато почнах да я чукам, тя започна да вика, чукай ме. И само това викаше, тя не го викаше, по-скоро го шептеше. И аз се чуках. Аз се чуках и тя ми шептеше, чукай ме. Ама свърши и край. Или свърши и после се изми и пак. Не, просто нарочно го задържах и я чуках дълго. И свърших в нея. И тя нищо не направи. Тя просто в бикините. И си смъкна роклята. И си тръгна, като ми каза да й се обадя утре пак. И на други ден аз се обадих и вечерта пак я ебах. И пак. И така няколко месеца. До лятото поддържахме връзка и тя идваше, се обличаш чисто гола и казваше, чукай ме, и аз се чуках. И понякога ми оставяше и пари. Е, лъжиш. Абсолютно лъжиш. Не лъжи, Жоро. Без ме етап. Беше ми хубаво. Така. Дори... Не, наистина така беше. И не знам... Също аз... Не ми се правях всеки път тия работи, защото бях преднамерен. Чужда жена, не знам си какво си, пък и не беше съвсем мой тип. Ама го правих, защото нямах нищо против да и не ба путката. Обаче, впоследствие тя ме свари с други мои приятелки няколко пъти и у нея се появи някаква такава ревност. От една страна, той е като някакво богаташко разглезено дете.
нея се появи някаква такава ревност. От една страна, той е като някакво богаташко разглезено дете. От една страна иска да я беше, когато тя каже, идва я беше и, и понякога така, всъщност, ти не искаш тия пари, но понякога ти оставя и пари. Ако искаш... На долари или лево? Не, лево е. Аз бях сигурен, че ако искам всеки път пари, всеки път ще ми оставя пари. Обаче не всеки път. А, тя ми оставяше пари всъщност е така. За разнообраз. Да, и всъщност така една връзка съвсем непринудена. Но когато ме свари няколко пъти с други мои приятелки, у нея усетих някаква ревност. И това много ме ядоса, защото откъде на къде в крайна сметка. След като добре знае, че аз имам свой живот, тя също свой и няколко пъти я срязах и отказах няколко пъти ебане. Тя повече не си вясна мръсната путка. А ти не ли се обади? Обадих се само веднъж. Ма се обади мъже и аз затвори. А, и друго, казваше ми, че... че е било много хубаво да се е без мене. Защото мъжи свършвал преди да започне. Той е бил такъв силен, як, голям, обаче свършвал преди да започне. И почти винаги, когато свършвал, се премятал настрани и почти заспивал. Да, наистина е вярна тая история. И най-интересното беше, че като живеех в мазето, вътре гадно, хлебарки, плъхове, мизерия. Тя идва, съблича си скъпите дрехи най-безцеремонно, хвърля ги. В мазето? В мазето. Въобще не ги пукаш. Аз това най-много му очудваш. Че тая префърцунена мадама не се гносеше от мизерията в мазето. Тя не се е гносяла, защото просто е искала да се ебе. Невероятно. Идвала е просто да се ебе. И винаги свършвах в нея. Винаги, абсолютно. Винаги. Дълги сядаме на маса. Само се ебем. И как така, бе, аз? Еди, все пак не ли питаш нещо? Еми, няма спомен нещо така по-смислено да сме си говорили. Говорила ми някакви такива за... Тя богата просто. Вилата на майка си и на баща си. Нейната вила. Затова, че оня щял сега да й прави някакво кафе някъде си, на нея да й прави кафе, бурчето, той да го направи и тя да го стопанисва, нали? И такива, такива неща ми говориш, докато примерно си почиваме. И после трак и пак почнем да се ебем. И после си почиваме и пак се ебем. И накрая тя става
изтупва си така палтото и облича се на такова се. Дори беше и мърлева така, като се след това. Не се и подмиваш. Ти знаеш мазето какво е там. Аз нямам ни бързовар, ни имам един спиртен котлон. Тогава, като бях в мазето. Аз закъпех със студена вода. В кенефа, той имаше такова тръба. Душ.